Спортен клуб за интеграция Витоша започна развитието на абсолютно нов спорт за страната, именно шоудаун. Първата българска шоудаун маса пристигна от Швеция на 17 ноември 2009. Шоудаунът е един бързо развиващ се и налагащ се спорт, първоначално създаден за хора с зрителни увреждания, но не е задължително условие да си незрящ, за да го играеш. Много абстрактно е да се каже, че това е тенисна маса за незрящи, тъй като това е игранна маса. Обаче на масата липсват маркирани картове и точки се отбелязват, след като топчето попадне в джоба, удари централната разделителна дъска, излезе фаут и прочее. За практикуването на този спорт не са необходими много средства, изисква се минимална поддръжка и може да се играе в неголяма зала с примерни размери 6 на 4 метра. Ready? Play! Трябва да се има предвид, че шоудаунът е шумен спорт и ако залата е в жилищна сграда, трябва да се вземат мерки за нейното шумоизолиране. Единственото необходимо оборудване е изработена за целта маса, 2 хилки, специална топка с метални топчета в нея, ръкавица за ръката, която нанася ударите, и маска за очите, защото това е игра за хора, лишени от зрение. Звукът, произведен от металните топчета, които се търкалят вътре в топката, показва местоположението на топката по време на играта. Шоудаун се научава лесно. Целта на играта е да се удари топката от едната страна на масата, да мине по масата под централната разделителна дъска и да се вкара гол на опонента. Първият играч, който набере 11 точки, като води с 2 или повече точки, е победител в разиграването. Може да се нарече сет или гейм. Ready? Play! Играчите печелят по 2 точки при гол и по 1 точка, когато опонентът удари топката в централната разделителна дъска, удари и изнесе топката извън очертаната на масата или докосне топката с нещо различно от ракетата или ръката с ръкавицата, но не повече от 6 см над китката. Във връзка с развитието на шоудаун у нас, Клуб Витоша преведе и прие правилника за шоудаун на Международната спортна федерация за незрящи IBSA. Правилникът е достъпен на клубната интернет страница vitoshabg.com и всеки, който желае, може да се запознае подробно с него.